Ще съжалявате, честно ви казвам, който не влезе, ще съм. Понеже е там да влезе до където. Има ли някой да се приготвя нещо още? Раничката на метни си местичко. Да. Не е много. 6 минути до 10, не повече. Но мое хладничко все пак не бива да. Не съм сигурен дали са се махнали съвсем относните филми. Хубаво е да не коментираме много време, снимай всеки да снима което желание и да гледат краката си, защото има много изпражнения, да я наречем. Изчакай, Да. Изчакай, защото не знаеш къде са дупките и... Виждаш, че да. Его къде е? Да. Прилеп. Ще ги изчакаме и тук. Да им кажем, че прилепите все още са тук. Да пазят тишина, да светнат. Виждате ли нагоре каква е? Що си пътене вече? Нямаш какво Ще идва ли още някой да изчакаме? Ами ще ви помоля, значи още веднъж да пазим тишина. Вие го, вижте го къде е. Прилепа, виждате ли? Да, има и други. Внимателно, снимчица спират. Чакай, нация, защо съм бушкашна? Добре, ти хубаво прилепа. Аз после ти хубаво прилепа. Няма страшно. Виж какво е. Виждаш ли като да, е? аз го виждам. Еми, виждаш ли, какво трябва? Тук трябва внимателно да прикараме хората. Виждате ли ми ръката къде е? Да. Главата е тук.